Уау! Това беше супер близо. Holy shit! Само чух. Не! Не, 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 не! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Накосвам да се разбием отново. Бам! О, what? Някакви парчета летят право към мен. Какво се случва тук? Не, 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 не. Мина на коса в тази ракета. Ела тук. Завърти се още малко. С 27 ти можеш. Дами и господа, здравейте и добре дошли в нещо ново. Какво е това новото нещо? Това е Project Wings. И в момента идва епичната музика. Не, тя свърши. Манка му. Добре, сега започна отново. Както и да е, има много така странна музика тази игра. От време на време спира, от време на време се пуска. Но нормално, защото е Alpha 0.2.10, нещо си, нещо си, нещо си. Та, какво представлява тази игра? Тази игра би трябвало да е почти пълен Flight Simulator. Тоест, да, ние сме пилоти на изтребител. Та нека се върнем ето тук в главното меню, откъдето започва всичко. И да цъкнем ето тук на Scenarios. Точно така, тук имаме сценарии. И първият сценарий, който всъщност май сега е единствен в играта, не съм сигурен, може и да има още когато минем ето този. Е, ето това. Clear skies, anti-air mission. Нека го пуснем и да видим какво ще стане ето тук. Да, влизаме в хангара, където ни очаква този красавец. Това Су-27. Това мисля, че беше военноморската модификация с тази окраска. Та това тук, дългото нещо из отзазето, е радар. И тук имаме една въздушна спирачка. Това, между другото, е един от най-добрите изтребители. Но, нека изберем ето това лошо момче тук и да му... сложим някакви ракети джоси. Та, имаме различни конфигурации. Имаме STDM, имаме и флеари. Тези залъгващите неща, като идва ракета. Не знам как се превежда това на български всъщност. Мисля, че... примамки, да. Другото нещо, което искам да сложа е SAA и може би MLAA. Да, това звучи интересно. Та, в момента нашия самолет е оборудван и нека пуснем мисията. Окей, вече се намираме в небето и нека видим къде са лошите батки. Всъщност все още не са се появили, но между другото бях приятно изненадан от графиките на тази игра. Смятам, че тя изглежда доста добре от това, което е. И всъщност играта е безплатна, забравяй да ги кажа в началото. Така че долу ще има линкус за свалянето на тази игрица. Може да я свалите и да поиграете. Нека потестваме малко нашия самолет. Значи така се въртим нагоре-надоле. Тук имаме контрол. Да, това не е въздушната спирачка. Найс. Аха. Добре, нашите врагове се появиха, така че нека не губим повече време и да се насочим към тях. Ле-ле-ле-ле. Това знае колко лошо ще свърши. Не съм карал самолет в игра от сумата и време, но ще си харесам ето този приятел тук. Нека дадем малко енчалада на нашето самолет. И къде избяга това? Оу, шит! Добре, това не започва никак добре между другото. Това нещо се управлява доста по-различно от всяка друга игра. Окей, то мисля, че го оцелихме от да, шибнахме му яка ракета. То това беше SAA-а. Сега нека се насочим към ето този приятел тук. Да дадем енчалада на нашия самолет. И е време да го припукаме. Тежко. Всъщност може да използваме въздушната спирачка и така за секунда. И директно след това да се насочим и виждате направихме доста остър завой. Къде са останалите ми? Интересно. О, не, това не беше добра идея. Добре. Все още тази игра се усеща малко странно, все още не съм свикнал. Самия начин на управление е доста интересен. И бих казал добър, но докато не свикнеш с всичките маневри, играта е малко мех. Добре, то приятел го унищожихме, ето така. Щойнахме му една ракета и заваля дъжд. Колко яко е това. Вали дъжд. И то доста реалистичен дъжд. Особено капките са next level. Та, нека се насочим към следващия лош изтребител, който се намира ето тук под нас. Е така, щойн. И мисля, че вече сме готови да му пуснем един ракети джос. Нека направим е така. Ще пробваме другите ракети, които са MAAA. Така, стреляхме една ракета. Стреляме още една. Хайде! От това не е само насочваща се ракета, нали? Да. Това мисля, че е друг тип ракета. Малко не прочетох за нея. Но, нека видим какво прави примерно ето тази. Да дадем енчелада на нашия самолет. Хайде! Допуснем тези автърбърнери.
и да се насочим към с този приятел, който сега ще бъде тежко преплеснат. А, да, забравих да кажа, имаме и картечница. А, нека се въртим така. И то би трябвало вече да е в нашия обсек. Така че... Окей, къде се намира самолета? Понякога, между другото, когато самата камера се движи... Ле-ле-ле-ле, изобщо загубих представа къде е земята. Holy shtoinks! Та тежко се разбихме. Та този път съм една идея по-внимателен на къде се насочвам, защото премалко станаха тежки штоинговици. Нека се насочим към нашите врагове, които би трябвало да са ето там. Вече сме си подготвили STDM-овицата и мисля, че ще започнем от този приятел. От този F-14D. Не пускай флеърняци. Бам! Оцелихме го. Той би трябвало да доизгори. С малко ще се върнем за него. Но нека видим кой прелетя ето тук под нас. Ха, те не... Никой не прелетя. Ха, то направи някаква чики-чики маневра. И сега е време да го штоингнем. Та това какво уръдие би трябвало да е? Мисля, че... Не, не звучи като 30 мм, но... Ха, знам ли? Може и да е 30 мм. Защото стреля така доста бавно. И би трябвало някакво... попадения от това уредие да са предостатъчни, за да свалим някой от нашите врагове в момента. Окей. Това го изпуснах. Искам да се насоча към ето теб. Да дадем малко енчелада на нашия изтребител. И вау! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Това беше супер близо. Holy shtoinks! Само чух уш! И се размирахме буквално на косъм и половина разстояние. Добре, нека се отделя малко от групата, там не ми харесва. Искам да направя някакъв по-голям заход. Се отделя малко надалече, е така, штоинг! И то изобщо не го прихванахме, нали? О, да, изобщо не го прихванахме. В такъв случай мисля, че сме достатъчно далеч. Нека се върнем. Направим и така. Штоинг! Надоле, надоле, искам те надоле, изтребители. Пако изтребител, искам те надоле. Добре, те къде се? What? Всички са над нас, добре. Това значи само едно, трябва да наберем височина. И просто вижте. То всъщност на това нещо се казва Sonic Boom. Това е когато един изтребител мине скоростта на звука. Мисля, че се обясняваш с някакви капки, мисля, че стават тежки щоинговици. Самия въздух има по-голяма влажност или нещо от сорта и се получава ето този облак. Добре, топ! Колко пъти го оцелихме? Всъщност има голяма вероятност този да е различен, но оцелихме двама човека, може би, два пъти. Или един човек два пъти и той не умира. Нека се насочим към ето този и да дадем малко енчелада на картечницата. Мамка му. Това не беше никак добра маневра. Добре, той се завъртя някъде. Време е да го намерим. Къде си ти? Ето го там отсреща. Хайде! Време е да те щойнем. О, да! Оцели го. Оцели го няколко пъти, видяхте ли всички тези искри. Тежко го продупчих. Та, вече сме оцелили 3 от 4 изтребителя, ако не се лъжа. О, what? Добре, нямаме gun range. В такъв случай трябва да опънем, направим маневра, отново заваля, това не ми харесва. Не, това отново ли е земята? Не! Не, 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 не! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Накосам да се разбием отново. Просто те облаци тук са много гадни. Все още не съм се научил да си използвам уредите пълноценно. Просто както казах, мина доста време откакто съм играл подобен тип игра. Flight Simulator. Така че нека да обърнем малко и така. И ето за това ви говорих. О, не, не, имаме ракетовица. Трябва да бегаме от нея. Окей. Okay. Спяхме от ракетовицата. Останаха колко? 3 изтребителя, единия е оцелен, мисля, че за това премигва. О, не, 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 не. Окей, насочил съм се към теб. Сега ще го взривиме и това тежко. Штоинг! И пропуснахме някой. Да, мисля, че беше ето този. Именно. А, мамка му. Добре, има някакъв под нас, нека се опитаме да го штойнем. Ще ударим и така въздушната спирачка. Загубим малко скорост. Насочваме се надоле. Къде попадна ти? Само не ми казвай, че е над нас. What? What?
Добре, виждам го, виждам го, виждам го, виждам го. Хайде. Време да те щойнем. И го пропуснахме отново. О, не! Мамка, за втори път! Аха, един се доближава. Хайде, щойнг! Щойнг за теб, ударяхме го. Време и за втората ракета, която тотално го изпусна. Окей. Та, ето то се доближава така доста бързо. Бум! Унищожихме го. Резко, резко, резко. Право го направихме на сол. Добре, останаха двамца. Единия го виждаме там. Нека да застанем зад него по някакъв начин. Те са доста изи между другото. Нито един не успя да ме заключи. До сега. Поне в тази игра. Добре, нека се завъртим. И какъв е този warning? О, но, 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 но. Добре. Пуснахме две ракети към ето този, които тотално го изпуснаха. Окей, той е мой сега. Ти си мой. Е така. Штоинг! What? О, не! Заключихме го по някакъв начин, аз без даже да го виждам. О, уцелихме го. Найс. Трябва му още една ракетовица и е готов. Този Су-27 просто доминира всичко. Окей. Финален изстрел. Бам! Ето така. Беше оцелен. То остават ни още 6. 6 групи изтребители! What? Леле! Сериозно ли? Това е много между другото. Добре, нека си пуснем автърбърнерите и да се доближим. Тя поне както са се отделили. Е така, ти си готов? Бам! О, what? Някакви парчета летят право към мен. Какво се случва тук? Добре, време е за този. Той е лесен. Бам! Целихме го веднъж. Време е малко картечовица. Айде. Готов си. Така, къде са останалите? Останалите се намират ето тук. О, не, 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 не. Някой ме заключи. Някой ме заключи. Но, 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 но. Окей, мисля, че успяхме да избягаме. Найс! Успяхме да избягаме. О, не, отново ме заключи, отново ме заключи! Мисля, че ме подгони. Неговата ракета подгони моите ракети. Стана някаква така скамазия. Ле-ле-ле-ле. Те са доста по-трудни между другото от тези преди малко. Те постоянно ме заключват, не си играят. За разлика от F-14-та. О, не! Не, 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 не! Това не ми харесва изобщо. Окей, време е да те взривим и ето теб. Бам! Целихме го веднъж. Айде, още една ракетковица. Не, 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 това... Уау! Мина на косъм в тази ракета! Мина на косъм, буквално. Добре, насочвам се към теб. Ела тук! Завърти се още малко, со 27, ти можеш. Добре. Подхващаме другия. Той без това не е доста по-лесен. What? Какво се случи току-що? Защо го пропуснахме така рязко? Окей, штоинг! И отново го изпуснахме. Планина, не! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, тая планина се появи от нищо. Капа-капа. Ле-ле-ле-ле-ле. Разбихме се тежко като кучета отново. Holy shit. Тази игрица наистина е много яка. Ако искате да попутате малко самолети, силно ви препоръчвам. Линк за днес ще има долу в описанието. Но дами и господа, това ще бъде всичко за днес. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, препресете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате. Да прегледате всички линкове за социалните мрежи, Facebook, Instagram, тем подобни неща. И с вас ще съм следващия път за още скамази. Чао!